Здравейте хора, аз съм Майнкрафт 2016 Христов, а тук нашия гост ще ви е Доспа и хубави шутове. И това беше Бразиле. Невероятно. Невероятно. Втора Доспа на нашия гост. И пак гол. Трета Доспа. Това е трета Доспа. Да снимаме топката. Виж, че това е оригиналката на Англия. И трета Доспа ще я бият. И пропуск. Четвърта Доспа, уважаеми зрители. Четвърта. И пропуск. И това е пета Доспа, последна Доспа. Уважаеми зрители, последна Доспа. Нашия гост тук ще варди. Добър вратар според мен. Давай. Да че държа. Или не? Остея. И той ще бие. Удари последната Доспа бита. И това е всичко от мен. Абонирайте се, ако искате. Чао!